Какво става, Кочка? Добре, момчета. Добре, искам да питам нещо много важно. Слушам те. Какво мислиш за легализирането на марихуаната в България, тук в нашата страна? Говориме като цяло, нали, легализацията на марихуаната, както идва, както е в другите страни, като Холандия, нали? Да. Според мен е прихода, който, примерно, може да расте в държавата и за младежи като нас, нали, както са и те и двамата. Снимай ги. Снимай ги. Нали, виж ги. Снимай. За младежите. Легализирането на марихуаната едва ли може да доведе до повече от това, от което те не знаят. Те разбират, нали, от всичко. Те са провали почти 90% от младежите от марихуаната. Според мен легализацията на проституцията ще бъде по-доходоносна като приход на държавата, не само и като данъците, на които мога да изплащаме, защото като започне, нали, да внасяш марихуаната в държавата, трябва да имаш някакъв приход, но и самия разход, на който казва, че данъка на парите, които успяваш да печелиш от това нещо, ти е 10%. Да. На 10 милиона са един. Да. Да, при положение, че легализацията на марихуаната може да ти доведе печалби от 20-30 милиарда, много страни, примерно от южните ни и от други съседки, биха се обърнали срещу държавата към това, от което казва, че легализацията може да е закон, който прихода на държавата надвишава лимита на други държави, които не могат да стигнат до там. Да. Проституцията не се вижда по-точно. Добре, ти употребяваш ли наркотици? Днеска не. По принцип. Пробвал съм, ама не ми е качество, с което мога, нали, да бъда един от хората, които могат да легализира марихуаната. Добре, Кочка, много ти благодаря. Аз съм доволен.